Трансфер е съвременен спектакъл, който съчетава танц, цирк, музика и театър в едно. Името ми е Дарио Табаков и съм част от екипа на Комбино Project. Комбино е организация, която има за цел да създава и разпространява съвременни форми на изкуство, както и различни комбинации между тях. Трансфер е сред сценичните проекти на Комбино, в който аз съм актьор и режисьор. Името Трансфер идва от идеята за смесване на различни изразни средства и сценични техники. По този начин се усеща нещо като трансфер между различните изкуства. Освен това, спектакълът е невербален и позволява на зрителя да интерпретира всяко действие по свой собствен начин, без да има нужда от думи или обяснения. Спектакълът е моноспектакъл, заради идеята, че е възможно за един артист да твори в повече от едно направление и да покаже повече възможности и способности. По този начин се създават и хибридни форми и взаимоотношения между различните видове изкуства. Основната сюжетна линия на спектакъла показва на зрителя зараждане на човека и изграждане на неговия характер и създаването на неговата личност. Спектакълът е разделен на три основни части. Първата част олицетворява мракът и тъмнината. Във втората част се представя взаимодействието с околния свят. И третата част показва създаването на личността и нейното поведение в пространството. По време на спектакъла всичко преминава постепенно от черно в бяло. От началото героят е облечен в черен костюм и е незабележим в тъмното. Постепенно се появява светлина, усеща се, че на сцената има живо същество. То започва да се движи в пространството, като съблича костюма част по част, по този начин разкрива тялото си. Стига се до момент, в който съществото разбира, че е човек и се натъква на различни предмети и нов бял костюм. Постепенно започва да опитомява предметите и да ги разпознава като свой, като намира различни начини на обличане на новия костюм и на взаимодействие с тези предмети. След като вече е облечен в бял костюм, човекът решава да преобрази света около себе си също в бяло. Създава се различна звукова и визуална среда, в която героят намира нови възможности за изразяване на себе си и интерпретира света по нов начин, главно чрез музика и светлина. За реализирането на проекта беше създаден творчески екип, като имахме и международно участие от страна на компания B-Flat от Белгия. С колегите ни от Белгия работихме върху цялостното оформяне на концепцията за спектакъла, както и върху изграждането на физически тренинг програма. От българска страна участниците са Луиза Китар, сценография. Освен сценографията на спектакъла, тя работи и по създаването на костюмите, като ръчно създаде уникален черен костюм, който да покрива абсолютно цялото тяло на героя. Димитър Германов,
хореография и жонглиране. Работата с него включваше създаване на жонглерска хореография и жонглиране с топки, бухалки, дрехи, обувки и други предмети. Ивомир Игнатов, Кени, драматург. С него работихме върху изграждането на сюжетната линия и придаването на смисъл на всеки един елемент в спектакъла. Вероника Табакова и Иван Шопов, те са музикантите в спектакъла и изграждат звуковата среда посредством музикални композиции и музикално програмиране. И Глория Антонова е стилист, като тя отговаряше за поддръжката на косата. Спектакъла не се наблюдават съществени конфликти. Наблегнал съм на една прикрита елегантност, която е представена по органичен и натурален начин, като вярвам, че това ще остави у зрителя усещане за лекота.